кажи, облаче бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Васил е мой брат. Специален поздрав за всички, които се чувстват поздравени. Да ни изброявам поименно за всички. Може да ми пратиш като се моля? Той? Аз се види брат. Не е той. Той е брат. Много така ме на сърцета. Той е човека, който аз съм избрал от мен. Много мина, мъничко остана. Наближава време да се върна. Да се върна, майката прегърна. Наближава време да се върна. Да се върна.